Привет на всички! В днешното видео ще ви запозная с помощните сметки в HiveState, предоставяни към днешна дата. Може да се каже, че това са основните ви инструменти, които винаги ще се намират на едно и също място, и това е дневника HiveState от вашия телефон. Да стартираме приложението от иконката на телефона или на адрес hivestate.eu. Виждате в синята лента горе, на мястото на бутона изход, вече стои бутон още за падащо меню. Когато докоснете бутона още, в падащото меню ще виждате списък от допълнителни възможности. Тук най-отдолу се намира бутона изход, с който се излиза от приложението. Ето, излезе. Нека отново влезем. А при докосване на бутона помощни сметки ще отидете на страница, където от секцията Приготви ще разполагате с калкулатор за прецизно приготвяне на захарен сироп, както и на разтвор с оксалова киселина. Вярвам, че тези прецизни калкулатори ще бъдат едно отлично средство за много от вас, за които прецизността не е без значение, а също и за хора занимаващи се с научни изследвания в областта на пчеларството. Калкулаторите са базирани на познания по химия, като се съобразяват и с факта, че при водни разтвори на разтворими твърди вещества обемите изчезват или по-скоро не се сумират линейно. Но да оставим тези неща и да се възползваме от познанието, за да създадем захарен сироп с количество примерно 5.5 литра. Захарен сироп, да речем нещо от вида 42% и половина, нещо, което не се смята толкова лесно на лист, пък и на друго устройство. Отдолу получаваме рецепта за това, което сме дефинирали. Трябва да използваме примерно 3 кг 740 грама захар, това вода и захар 2 кг 765 мг. Така, сега да създадем разтвор с оксалова киселина за накапване. Докосваме бутона и в полето брой рамки, което е същото като брой междурамия, които сме планували да обработим, примерно 386. Посочваме в полето доза за рамка. По подразбиране сега е 5 мл, защото и така се препоръчва. Но всеки пчелар има свободата да дефинира своите убеждения в пчеларския дневник, така че може да предпочита 5.5 да е дозата. Захарността може да е 20% и 3,5% оксалова киселина. Докосваме приложи и получаваме необходимият разтвор. Значи това са 2 литра и 123 мл разтвор. Описание за разтвора, който сме дефинирали. Количествата вода, захар и оксалова киселина в грамове. Значи в случая вода 1 кг и 780 грама, захар 465 3 грама и оксалова киселина 81 грама. Ако искате с 0% захарност, защото има и такива препоръки, ето получавате нова рецепта. Сега по отношение на броят рамки, които планувате да избирате, броят рамки, които планувате да третирате,
Искам да ви демонстрирам още една от силните страни на този инструмент. За улеснение при пресмятането на броя рамки, в полето брой рамки можете да въведете директно аритметичните изрази. Примерно, ако имате 176 кошера, примерно 176 кошера с по 9 рамки. И в допълнение имате и там колко? Речеме 39 отводки, които са с по 5 рамки. При тази доза за рамки и процентно захарно съдържание и 3,5 оксалова киселина, ето, просто ще са ви необходими 9 литра, точка 785. За да се получи този разтвор, това количество разтвор, трябва да използвате 9 литра 574, 9 килограма 574 грама вода и оксалова киселина 347 грама. Това е. Тук слагаме край на бакалските сметки. Ние хората и пчелите заслужаваме повече. По-долу в секцията Преобразувай ще разполагате с инструменти за превръщане на дължини от инчове в сантиметри и обратно, които сте прочели някъде в англоязична литература. Сигурен съм, че няма пчелар, на който не му се е налагало, докато чете, да иска да знае какво точно изразяват посочените данни в инчове, съответно в сантиметри. И така, примерно, ако искаме да превърнем 10.75. Това са 10 инча и 3/4. Виждаме, това са точно 27 мм. По същия начин може и от сантиметри към 2.54 да превърнем в инчове. Това е, вече си знаете, основните ви инструменти винаги ще се намират на едно и също място. Не е необходимо да търсите в интернет насам-натам. И това е дневника Hive State от вашия телефон. Успех и до скоро!